Здравейте и от Бари. Днес сме в любимия сервер с моя приятел Денислав 312. Той днес този епизод няма да говори, защото няма микрофон. Извиняваме за шума, просто правим ремонт. Сега той ще прави тестове с мен. Долу в описанието ще намерите сайта на сервера. Сега отиваме към там, където в лабораторията, където той ще ме ползва като опитен зайче. Може да ви е интересно да ме виждате как се разкъсвам на атоми. Хайде, да, сега влизам в камерата, той ще ме тества. Хайде, Дани, почвай. Започваме. Трябва всеки момент да се затвори вратата. Затваряме вратата и започваме. Значи как вика, днеска с Хуб, днеска дойдат по история с Хуб. Започваме. Му викат, нали? Той ме разкъсва на атоми. Нямаш какво правя. И те вика, гана ги заради, вика, лошо ми. Лошо ми. Това може да се случи с вас, ако дават на приятели си да ви тества. Той ме разкъса на малки гадни атоми. Раздора пак при него, за да тества друго нещо. Отивам. Знам, съм много бавен. Станах на зомби, сега ще видите как да се оправя. Да, нали си съгласен да покажа как се оправям от зомби? Добре, и той е съгласен. Отивам да се оправя. Отивам да се оправя първо, нали? Хайде. Зареса. Край. Ето виждаме как съм като зомби. И ето, оправям. Хайде, Дани, отваряме вратата. Сега ще покажем как изглежда, защото той не може да снима. Започваме процедурата. Започваме. Сега, Започвам. Даниела ще го брънка 20 минути Александър да ми се извини. Александър ще отказва и накрая Александър ще се примири. Ще ми се извини. Обаче, спокойно ще се оправите. Тази ни превърна в зомби, така че пак трябва да го направим. Аз съм му казала нищо, аз съм те набила. Да, от зомбита в... Не, тя ще му каже. Даниела до мен. И Александър после ще ми пише, извинявай, Коле. Вижте ли лицата и сега пак ще ги видите по-добре. Ти ще ми кажа с коя аз съм спокойна. Ето и докторката. Най-мразя хората можат. Не е толкова грозно. Направим ме на зомби. Запален зомби. Само не ме разкъсвай на атми. Да.
Сега започваме. Не знам какво ще ми направи той. Дали ще е готино, дали не. Започваме. Той ме превръща. Но сигурно аз ще разпознаваме. О, не! Аз съм зомби. Аз сега съм наполовина зомби, но... Няма разкъсната ми, нали? И сега съм пак вътре, за да се оправя. Да продължа да се превръщам. Айде, Дани, не ме разкъсва едната ми, не ме предавай. Стана зомби. Но аз меч съм зомби. И превръщам всички зомбита. О. Не, искам ти да го направя, да влезеш в капсулата, да видят какво е при теб. Да. Добре, затваряме го. И започваме. Не съм сигурен какво цъкнах, така че... Влез пак. Влезай, влезай! Започваш. Какво става с теб, Дани? Огнен зомби. Превръща в огнен зомби. Бягайте. Бягайте. Те са най-свирепи. Дани, превърни ме мен. Чакай, аз съм такова. Сам дет ми го бя. Капсулата. Сега ще се оправим и свършваме клипа. Абонирайте, харесвайте и пишете коментари за клипа, дали ви е харесал или не. И да, когато се оправим, довиждане. Ти няма да спреш да гориш. Добре. Довиждане, това беше краят на епизода. Абонирайте се, пак казвам, абонирайте се, харесвайте и продължавайте да гледате клиповете на Dantomap и Мартин Димитров. Чао!